на атаката с номер 7 Хюнг Мин Сон. Дори с този почти изцяло резервен състав, който заедно с Пол Хейс и 24-ти Скот Кашкет, тримата в атака за Уикъм Планта на футболната асоциация. Проблема може би отчасти, че от 1991 не е печелил турнира. Колко бързо Уикъм Планта можеше да излезе напред в резултата. Центриране от дясната страна. Само 40 на секунди бяха необходими на гостите да създадат първото си голово положение. Мишел Ворм трябва да е доволен от това, че не се превърна в гол тази ситуация. Адебао Акинфанва бързо успя да покаже каква е ролята, която ще изпълнява в тази среща. Центрирането дойде от десния фланг от страна на португалеца Сидо Жумбати. Имат нужда от представяне за отбора. Имат нужда. Изстрел с глава от страна на Адебао Акинфанва. Още веднъж центриране от страна Сидо Жумбати. Тук регистрираме и първият точен удар и той отново е сметката на Уикъм Wanderers. Страхотна дълга топка. Пак топката е насочена към Акинфанва. Станахме свидетели на първия случай, в който борба във въздуха беше спечелена срещу Адебао Акинфанва. И въпреки това имаше голово положение, защото след изчистването топката просто беше Уикъм да контратакува. Достатъчно добре свърши работата си Самуут. Вече няколко нервни момента в наказателното поле пред Мишел Ворм. Само беше в зародиша и накрая се оказа човека, който завърши контратаката. Великолепно движение от негова страна. Интересно като замисъл изпълнение, с което опита да намери вратата зад Мишел Ворм. Щеше да бъде изключително впечатляващ гол. Не се получи, но футболното клише в такива случаи е, че сякаш още е в съблекалнята. Отбора на домакините, фаворита в срещата. Картер Викърс. Подаване към Сон от страна на Ерик Дайер. Точно стратегия тип Уикъм, след като Тотнъм видя, че добре подредение в своята половина отбор на Уикъм няма да бъде лесен за преодоляване. За пръв път опитва с висока топка да превземе наказателното поле, което си истина успя. Страхотна игра във въздуха от страна на Ерик Дайер. Много добре опита да... Жорж Кевин Кунду. Добро изпълнение. И това вече е гол. Хейс, който удари града след 40 секунди футбол и току-що спечели корнер, се възползва от неуспешната игра на Тотнъм в защитата при корнера. В резултата и то определено заслужено. Не успя да изчисти добре топката Джош Онома. Сам беше оставен зад гърба на Вимер и на Хари Уинкс, футболиста на Уикъм, простете, и с наистина великолепно изпълнение Пол Хейс вкарва гол, който ще се помни дълго. Не само защото носи преднина на отбор от четвъртото ниво на английски футбол срещу един от кандидатите за титлата в Англия, Уикъм Wanderers, и защото наистина красиво изпълнение. Страхотно подаване получи той от Трипиер. Добре задържа топката, намери път. Хубав пас. Сон. Този път спасяване на Бера гола пред другата врата. Тук беше на гол линията, за да го предотврати. Последва после пък великолепна намеса от най-често бързия Хюнг Мин Сон. Контратака сега на Уикъм. Доста спорна ситуация. И отсъждането е в полза на Уикъм. 10 минути преди края на първата част, след тази отсъдена дуспа за нарушение срещу Самуут, Уикъм има потенциална възможност да излезе с 2-0 напред в резултата, гостувайки на White Hart Lane.
Акинфанва беше този, който подаде топката. Добра скорост от страна на Лут. Не успя да играе с топката Камерън Картер Викърс, а и скоростта му не беше достатъчно добра. О, това е Дуспа. Това е Дуспа. Имаше контакт, докато със сигурност не успя да играе с топката. Доста трудно беше да се види на пръв поглед, но категорично е факт, след което великолепно изпълнение на Дуспата, остъпание жребия за осмина финалите. Намери центъра на вратата, вдигна крака си и не бе кой знае колко далеч Мишел Ворм от това да успее да отрази удара. Но истината е, че имаше страшно много сила в изпълнението на Пол Хейс, така че абсолютно безпомощен беше вратара на Тотъм. Преднината си. Това ще е нещо специално. Акинфанва с поредната висока топка, която успя да владее в наказателното поле пред Мишел Ворм. Сисоко. И общо над 10 изстрела отправени шпорите. Това обаче е страхотен гол. Сон връща едно попадение. Не успяха да изчистят топката футболистите на Уикъмп, пък изстрела на Хюнг Мин Сон беше великолепен. Може би се получи рикошет, което допълнително отклони топката късметлийски за Тотъм точно в малкото пространство между Тотъм в половината на шпорите. Дуспа. Нарушение извършено срещу Янсън и шпорите сега ще имат възможността да изравнят резултата. Нямаше друг избор, освен да отсъди тази Дуспа Рафара. Аран Пиар повдигна ръката си, попречи на движението на Винсент Янсън. Това категорично е нарушение. Успява Винсент Янсън да намери ъгъла, въпреки че оцели посоката вратаря на Уикъмп Джамал Блакман. Все пак топката е в мрежата и резултата е 2-2. Първи гол, който Винсент Янсън вкарва от октомври и продължава традицията попаданията му за шпорите да се отдуспи. Той откри голът със сметка в матч за Купата на лигата срещу Джилингън през септември от Дуспа. В последствие единствените други два гола, които имаше преди днес, бяха един пак за Купата на лигата срещу Ливърпул и в последствие и срещу Лестър в първенството. Единственият му гол в Висшата лига. 4 попадания на сметката на Винсент Янсън с екипа на шпорите и 4-те от... Играта напуска именно Акинфанва. На негово място се появява Майлс Уестън. Ясно е, че при тази физика няма издръжливостта Акинфанва да играе на 100% в рамките на 90 минути. Това е и логичното обяснение за зачестилите нарушения от негова страна и от зачестилите моменти, в които да губи въздушните двубои. Време е за различен план. Обаче отлична игра от страна на Уестън срещу Ерик Дайер. И трети гол. Трети гол за Уикъмп. Гари Томпсън получи възможността след страхотното центриране от страна на Майлс Уестън и се възползва. Това е един брилянтен гол. Пускайки в игра Гари Томпсън, Гарет Ейнсворт реши да заложи на опита, защото това е футболист на 36 години и ето, че най-опитният на терена прави разликата. Този гол пада наистина в ключов момент от срещата. Твърде малко време вече остава. Тотъм с човек по-малко и сега вече отстраняването на шпорите в четвърти кръг на турнира за Купата на футболната асоциация е нещо съвсем реалистично. Великолепна игра, обаче ето тук. Колко ефтино се върза на финта и на спринта на Уестън Ерик Дайер. Центрирането беше брилянтно. Отскока от страна на Гари Томпсън също. Преди малко
Стана дума за това, че наистина се струва футболистите на Уикъм да бъдат поздравени за това, че дори на този етап, независимо колко са изморени, продължават да държат Тотънъм под напрежение и да опитват да спечелят, който елиминира съпротивата на Антони Стюарт. Сисоко срещу Пиер, намери начин да центрира! Какво спасяване на Джамал Блакман! В 95-та минута той спира Янсен да вкара първия си гол от игра за Тотънъм и да донесе една от най-драматичните победи в историята на шпорите в турнира за Купата на футболната асоциация. Страхотна игра от страна на Сисоко, великолепно центриране след дългото сдържане на топката и хубавата техника, която показа. Добре се беше плъс. Уинкс. Сон. Хари Уинкс. Сон. Чудесна комбинация. Сон! И автогол! Тотънъм в последните секунди от двубоя все пак постига пълния си обрат. Може би тук някъде прозвуча и последния съдийски сигнал. Буквално с него топката се оказа в вратата на Уикъм Уондърърс за четвърти път, като Джо Джейкъбсън имаше последното докосване. Основната работа обаче така ли, че беше свършена от Хюнг Мин Сон, човека, който даде началото на обрата на Тотънъм и в крайна сметка се оказа и човека, който да го завърши, защото и гола доста напомняше на този, с който върна за пръв път шансовете на спорите в 60-та минута. Огромно разочарование за футболистите на Уикъм Уондърърс. Те изглеждаха толкова близо до пълната сензация. Продължаваха да се надяват, че поне частично ще бъдат щастливи, осигурявайки си преиграване на своя Адамс Парк срещу Тотънъм, но тези привърженици, менеджерът Гарет Айнсуърт, президента на клуба Андрю Хауърд и футболистите ще се тръгнат страшно разочаровани. Ето тук беше оставено твърде много свободно пространство за Хюнг Мин Сон. Той получи великолепен пас, насочи топката към далечния ъгъл. Не съм сигурен, че ударът беше точен. Възможно е, изглеждаше сякаш топката се насочва към гредата или в страни, но на